зад кормилото. Кара в града са 100 км в час. Не го е срам. Колата му е открита, кървово червена прави впечатление. Двигателят реве, спирачките вдигат вой до небесата, възмутително. Лицето му е самонадеяно, нахално. В устата му дими цигара, а дясната му ръка е обвила раменете на някакво русо момиче. Простак, воинствуваш простак, простак от най-чиста проба да вземе човек да му зашлеви една, пък да седне на място му в тази открита кърваво-червена кола, да запали цигара, да обгърне с ръка раменете на някакво русо момиче и да кара в града с 100 км в час. Нека двигателят реве, а спирачките да вдигат вой до небесата.